Репортерът на телевизия Алфа Николай Караколев сезира Комисията за борба с корупцията, конфликт на интереси и парламентарна етика към 44-то Народно събрание заради противообществените действия на БСП на 9 май. Припомняме на зрителите, че те биха нашия служител на паметника на Съветската армия. Телевизия Алфа даде една седмица, в която народните представители на БСП Таско Ерменков, Георги Свиленски и Славчо Велков можеха да се извинят на бития ни репортер Николай Караколев. Вместо да го направят, те продължиха с вербална агресия, която бе съставена от заплахи, обиди и лъжи. Стой далече от мен. Това заплаха ли? Не, предупреждение. Предупреждение след това заплаха. Дали ще останете жив? Дали ще останете жив? Това имах предвид. Стой не по-далече от мен, много ви моля. Мирише ми. Да ви вземе ризата потната от онзи ден, защото ви щяхте да ни удушите. Днес репортерът ни подаде писмена жалба, в която бе прикрепен и диск с видеокадри, в който се виждат недопустимите агресивни действия на депутатите на БСП. Приехме вашия сигнал. От тук нататък сигнала ще бъде предоставен на вниманието на членовете на комисията и те ще вземат по-нататъчно решение. Разбрахме, че един от тези депутати, срещу когото сме подали сигнал, Таско Ерменков, има и други провинения, дори е бил наказван от комисията. Така е, да. Той е видимо и на сайта на комисията. Този народен представител е наказан един път на основание на член 153, алинея 1 от правилника за Народното събрание. Той е наказан с забележка, доколкото разбрах. Да, това е най-лекото наказание според този член. Възможно е този път членовете на комисията да вземат и някое друго решение. Най-тежкото възможно е отстраняване от едно от три заседания на комисията. Ето го и изказването на Таско Ерменков към Антон Тодоров, за което бе наказан червеният депутат. Един политически травестит, когато гледаш миналото, виж преди всичко себе си и своите роднини, които са престъпници и осъждани, преди да излезеш тук на тази сцена и да превръщаш тази трибуна наистина в един позор. Телевизия Алфа ще продължи да търси правата си по надлежния ред, а зрителите ни първи ще разберат всичко най-интересно по случая.